Здравейте на всички! Днес ще направим една бюджетна конфигурация без видеокарта, която ще изкарвате добър перформанс. Така, нека да започваме, като нека първо ви кажа, че цената на всичките компоненти е 733 лева, забележете, и 6 стотинки. Така, извинете ме. Нека започваме с нашето дъно, което е Asus H110M-K. Като цяло дъното е доста добро за парите си, 111 лева, до 32 гигабайта RAM поддържа и имаме сокет 1.1.5.1, най-последния сокет. Така, както казахме, тук слот за видеокартата не ни интересува, защото няма да слагаме в това видео, защото искам една конфигурация да направим, която да е ефтина и да може всеки да си я вземе. Много очудващо и тук получаваме 32 гигабайта капацитет на памет, обаче имаме само две гнезда за дънни платки. Нека да ги отвори. Окей, нещо не иска да отваря. Както и да имаме само две гнезда за RAM памет, и това е малко гадно, защото трябва да вземате една плочка 16, която струва 200 лева, и после да вземете още една плочка 16 и така ще ви стане 32 гигабайта, но мисля, че сега, както използваме компонентите, които ще използваме, ще са достатъчни да играете игрички от сорта на CS, Paladins, Team Fortress 2, може дори да подкарате и GTA 5, но на 20 фрейма. DDR4 е нашата памет, RAM памет. И нека преминем към следващия компонент. А именно той е нашия процесор Intel Core i3 6100, 3,7 ГГц с сокет 1.1.5.1. Значи с две ядра е нашия, с най-новата 14 нанометровата технология, 3 мегабайта кеш и можете, ето вижте, тук графики 4К, вградената процесор графична карта е с подобрени характеристики, които ще дадат възможност да гледаш всичко на 4К и се предават реалистично 3D, като същевременно има възможност за свързване към повече от един изход за картина, за да свърши всичките си дисплеи, което е супер. Ако нищо не ви говори това, което прочетох сега, може да играете игрици, да играете яки игрички, може да свържете повече от един монитор, това малко зависи от дъното ви, защото тук има два изхода, извинете. Може да свържете два монитора, а когато си купите дори и видеокарта, ще можете повече от два. Какво друго да кажем за интелския процесор? Той е доста бюджетен, бих казал, според мен е доста бюджетен. За 240 лева получавате доста добър перформанс като за игра. Нека преминем към следващия ни компонент, а именно това е нашата RAM памет на Kingston 8 гигабайта DDR4 с тактова честота 2133 МГц. Така, реших само една плочка да изберем, защото ако сложим долу channel, така ще развалим изцяло конфигурацията, защото няма да можем да правим апгрейд. И по-нататъка, когато вече си купите и видеокарта, и 8 гигабайта, и още 8 гигабайта, вече вашия компютър ще бъде истинска машина, истински геймърски компютър. Затова препоръчвам сега да си вземете една плочка и после да си купите още 8, когато вече имате пари. Друго няма какво да кажем. DDR4, както казах, Single Channel и общо взето това е. Нека преминем към следващата част. Това е Seagate Barracuda 1 TB, SATA 3. Какво да кажем за него?
Дайте Seagate са най-добрите производители на хард дискове. Да, 1 терабайт напълно достатъчен. И да, общо взето няма какво друго да се каже за него. Нека преминем вече към следващата част, а именно това е нашето захранване, което е Deepcool на 600 вата. Доста добро решение за такъв бюджет, 106 лева, получавате 600 ватово захранване. Извинете. Да, доста добро захранване според мен. Мисля, че има бронз сертификат, не съм много сигурен. Но както и да е, това ви е нужно според мен за тази конфигурация. Дори ще ви е малко множко, защото иска около 400 и няколко, смятах го 460 вата, ако не се лъжа. И ще ви е множко, но според мен е добре да имате повече. Винаги имайте повече, не е излишно никога. Да, освен това, друго не мисля да ви покажа за нашето захранване. Ето имаме и накрая нашата кутия, която е Seagate Halo. Доста добра кутия, до сега не бях я виждал. Ето вижте колко е красива. И ще събере вашите компоненти в описание. И да, много добра кутия според мен. Точно такава ще ви е нужна. Имате стъкло да гледате вашите компоненти, което ще е супер. Да, общо взето това е от тази конфигурация. И имам един въпрос към вас. Ако искате да снимам на PlayStation 4 и на Overwatch, имам Overwatch на PlayStation 4, онлайн, пишете ми на този клип отдолу, може да пишете, защото този канал няма да бъде само за конфигурация, а ще бъде и за игра, когато си взема на моя компютър. И пишете и в коментарите дали искате вие да направите моята конфигурация, която ще се сглобявам. Мисля да се я сглобявам. Добре, това ще е всичко. Надявам се да ви е харесало и доста бюджетен компютър стана, 733 лева. И да, общо взето доста добър компютър на мен. Аз бих си го взел. Ако имаше и видеокарта, това ще да е супер за вас. Доста бюджетно решение, ако играете само леки игри. Това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да дадете един палец нагоре и да се сабскрайбнете. И чао!